Сега ще ви срещнем с една звезда, която няма нужда от представяне. Вече повече от 20 години Pink не слиза от музикалните класации. Тази година тя се завръща с два нови сингла, нов албум и документален филм. В него тя разкрива най-съкровени моменти с семейството си и говори за трудния баланс между това да си майка и популярен артист. Нека видим. Музикална суперзвезда, майка, съпруга, бизнес дама. Pink е всичко това. Повече от 20 години песните й не слизат от класациите. Албумите й са продадени в над 90 милиона копия по целия свят. Получава най-престижните отличия, включително и 3 награди Грами. Тази година, освен с два сингъла и нов албум, тя се завръща и с документален филм. Той съдържа ексклузивни кадри от последното световно турне на звездата, срещите и с публиката, задкулисни интервюта и лични архиви. Аз всъщност не исках да документирам турнето. Бях работила с режисьора Майкъл Грейси по клиповете на Million Dreams и Walk Me Home. Той искаше да го направи, защото му се струваше удивителна тази съпоставка между това, че съм жена и това, което той нарича майка рок-звезда, която пълни цели стадиони и че няма разделение между тези две неща. Аз лично не разбирах защо някой би искал да гледа този филм, но реших, че може да е много добра капсула на времето за децата ми. Да могат да се върнат назад и да видят как са се случили нещата наистина, а не само да се мъчат да си спомнят какво е било детството им. Просто исках да видят колко са били обичани. Филмът проследява турнето на Pink, което продължава година и половина. Включва 156 концерта в 18 държави. Освен впечатляващите й изпълнения, феновете стават свидетели и на най-съкровени моменти на певицата с съпруга й Кери Харт и децата им Уилоу и Джеймисън. Казах на Майкъл, че ако ще правим това нещо, камерите трябва да ни следват през цялото време, а не само от време на време. Не исках нищо да е нагласено или пък по сценарий. Не исках да се обличам специално за това. Исках да се види по възможно най-автентичен начин какво значи да се направи такова шоу, докато семейството ти е постоянно около теб. Децата се справиха добре. Първия ден Уилоу цял ден гледаше втренчено в камерата. Майкъл и каза: "Не, не, не прави това." Имаше една сцена, в която тя ме целува, но гледа право в обектива. Това е един от любимите ми моменти. Но вече са свикнали. Нашият живот е един хаотичен цирк. Те са свикнали и това не беше по-различно изживяване за тях. Звездата споделя, че трудно постига баланс между майчинството и живота на сцената. Според мен най-трудното нещо за всяка работеща майка е чувството за вина. От това, че не си достатъчно дълго с тях, че не правиш нещата както трябва. За мен лично най-трудното е да се опитвам да правя всичко. Питайте който и да е родител, кои са най-трудните дни в живота му и ще ви отговоря, че това е когато децата му са болни. През февруари Pink пусна ново парче, в което участие взима и дъщеря й. Тя е много смешна, винаги е харесвало да пее, но това не е нейното нещо. По време на карантината се научих как да правя записи сама, което е огромно постижение за мен. Тя дойде при мен един ден, докато работех по песента и поиска да пеем заедно.
Направихме го и после тя отиде да плува. Така приключиха нещата за нея. Онзи ден и казах: «Миличка, имаш песен номер едно в Нидерландия. Това си е голяма работа». Тя каза: «Кой град е там?» Аз си казах: «Амстердам, ти много обичаш Амстердам». И тя каза: «Да, наистина го обичам. Сега може ли да гледам Аватар?» Can I watch Avatar? На дъщеря си звездата посвещава и последния си сингъл All I Know So Far, или Всичко, което знам до момента. Тази песен се случи заради документалния филм. Знаех, че трябва да има песен за него и че трябва да събира живота ми в 3 минути и половина. Обадих се на двама от любимите ми текстописти Бенч и Джъстин. Те са писали песните за La La Land, Най-великият шоумен и много други продукции. Отдавна исках да работя с тях и това беше идеалната възможност. Те са страхотни разказвачи на истории. Написахме песента заедно през Zoom, което беше странно преживяване. В началото на припева се пее: «Обръщаш глава и плюеш към вятъра», и това е нещо, което баща ми винаги ми казваше, като бях малка. Обърни глава, изплюй се към вятъра и им покажи какво можеш. По някакъв начин чрез тази песен написах писмо до Уилоу. Това е най-общо казано същността на песента. The gist of it. Throw your head back and spit in the wind. Let the walls crack, 'cause it lets the light in. Документалната лента излиза на 21 май в 240 държави. Феновете, които ще гледат филма, ще видят всичко това, което действително се случва докато си на турне. А хората, които не са ми фенове, според мен ще се изненадат от всичко, което ще видят.